пребъдват в телефоните, така трябва да пребъдваме в учението на Христа. Ти постоянно пребъдват в телефоните. Разбирате ли, постоянно. Телефон ще се отваря, гледа си го телефон. Върват полиците, ще се отрепат. Гледам, върват. Аз се чуда как. Някои са и така са изучили как върват с равногледи, с тук гледа и тук гледа в телефона и върви. Нали, вчера даже, не знам с кой бяхме, с теб ли, Катя бяхме, дето викам, гледа го, това кара колата и си гледа телефона и викам, ще се блъснем. Абе, служил си го така и кара колата, бе. Това страшна работа, ви казвам. Толкова хора, ви казвам, пребъдват в телефоните постоянно. Значи те пребъдват в интернет. Какво се получава? Когато пребъдваш в телефона или там в някаква джаджа, тогава просто ти се пълниш с учението на света. Ти се пълниш с това, което света предлага. Когато пребъдваме в Божието учение, защото вижте, някой вика да пребъдвам в Исус, значи да пребъдвам в Словото, значи да чета редовно Словото. Добре, ама кога го четеш Словото? Кога го четеш Словото? Кога? Ми вика сутрин, гледам да стана по-рано, да отделя време така, поне 1 час за молитва и 1 час за слово, нали? Ако мога да успееш, е много добре. Някой път не успявам, ама пак така, нали, аз имам това време. Ми добре тогава. Защо, примерно, сутрин станеш, не гледаш по 1 час телефон и повече много гледаш? Чак до другата сутрин. Що го гледаш през 15 минути? Същото трябва да бъде със словото. Не сутрин половин час, ами всяка една минута, когато ти имаш да го отваряй и гледай, отваряй и гледай, чети, размишлявай, слушай, пребъдвай през цялото време. Той казва, ако пребъдвате в моето учение постоянно, и тогава ще постане, и думите ми почнат да пребъдват във вас. Значи тук думите ми с голяма буква. За неговите думи, точно откровението. Значи, вижте, брата и сестри, за да можем да принасяме вече много плод, да можем да изработим този характер, да се изработи в нас, постоянно трябва да сме в това слово. Дали ще го четеш, дали ще го слушаш, дали ще размишляваш, ти трябва да си постоянно там да пребъдваш.